Пред паметника на великия българин поетът революционер Христо Ботев на Козлодуйския бряг всяка година се събират хора от всички краища на родината, за да се преклонят пред делото на героя и неговата чета, отдали живота си за свободата на България. Козлодуйският бряг е място надживяло партийните страсти през цялата история от освобождението на сам, място откъдето хиляди родолюбци тръгват всяка година по героичния път на Ботевата чета. Днешният митинг Заря е и кулминацията на празниците на Ботев, организирани от община Козлодуй. Един от най-интересните моменти е пресъздаването на слизането на Ботевата чета на Козлодуйския бряг. Възстановката на историческите събития на Козлодуйския бряг е по идея на Национално дружество Традиция и се прави от 4 години насам. Имам честа да ви обявя, че в този параход се намират български въстанници, на които имам чест да бъда войвода. С тези думи, отправени от Христо Ботев към капитана на кораба Традецки, започва пътя на безсмъртието. Христо Ботев, биш публицист, с настоящия войвода на 200 революционери. Господин капитан, господа пътници, имам честа да ви обявя, че в този параход се намират български въстанници, на които аз имам чест да бъда войвода. Ние молим господата пътници да не се безпокоят никак и да останат спокойни. Колкото за вас, господин капитане, имам тежката длъжност да ви поканя да отстъпите парахода на мое разположение до точката на излизането ни, като вярвам в същото време, че вашето най-малко съпротивление ще ме тури в жалката необходимост и против волята си да употребя сила. Да живее България! Да живее Франц Йосиф! Да живее граф Андраши! Да живее християнска Европа! Да живее войводата Ботев! Да живее! Да живее! И всички тръгват след Ботев и знамето нагоре по улицата. Тържествата, посветени на 132-та годишнина, се включиха народни представители от листата на Врачански избирателен район Христина Христова, Георги Божинов, Димитър Гъндев, Иван Гризанов, както и евродепутата Димитър Стоянов, областният управител на Враца Антонио Вергиев, представители на ръководство на АЕЦ, кметове и много гости и жители на Козлодуй. Тържествата продължиха с тържествена проверка Заря в памет на загиналите за свободата на България. Командващият Зарята майор Владимиров от 5-та Шипченска механизирана бригада прие рапорта на строените отряди от Плевенския гарнизон, Ботевата чета и участниците в националния поход. Към хилядите поклонници, изпълнили Дунавския бряг, се обърна кметът на община Козлодуй Румен Маноев. Уважаеми съграждани, хубаво е, че сме заедно в тези тържествени мигове, защото отдаването на почет на делото на Христо Ботев и неговата чета е заявка, че онези високи добродетели, с които свързваме подвига на героите, не са ни чужди. Това е изключително важно днес, за да бъдем достойни граждани с активна позиция по проблемите на времето, в което живеем. Желая на всички здраве и празнично настроение в предстоящите дни. Делото на Ботев и следите, оставени в историята на България, припомни председателя на Общонародната фондация Христо Ботев, Боян Ботев, правнук на генерал Кирил Ботев, брат на поета-революционер. Ако той беше син на Италия, щеше да бъде ако не Гарибалди и Мацини, то поне тяхна дясна ръка. Тези думи, казани 12 години след баладичната гибел на безсмъртния поет войвода, изразяват най-добре какво означава поета за България и света. Паметта на загиналите за национално и социално освобождение винаги е била част от нравствения катехизис на българина. Не напразно най-вдъхновенната балада, писана от наш поет, стихотворението Хаджи Димитър, всъщност е прочувствен реквием за отдалите живота си за свободата на родината, изпълнен от дълбините на народната душа и от цялата природа. Едно предание разказва, че когато войводата тръгва от Козлодуйския бряг, носи в джоба си жито, на всяка крачка хвърля по няколко зърна и така до края. След време постъпките му изкласили жита, които очертават неговия безсмъртен път към свободата. В това предание се крие дълбок смисъл и символ. По своя път Ботев е искал да остави нещо след себе си, нещо, което да поникне, да избои. Докъде свършва легендата и откъде започва реалността, не може да се каже със сигурност, но е ясно, че войводата е засял своята вяра в едно ново време, в една нова епоха и в това няма никакво съмнение. Знак на признателност пред подвига на героите, венци и цветя пред паметника на Козлодуйския бряг поднесоха народни представители, политически партии, организации и институции.
Тържествата завършиха с заря, озарила легендарния Козлодуйски бряг.